След краят на разговорите в Брюксел, премиерът Кирил Петков заяви, че всички европейски лидери са ни поздравили за това, че сме заели проевропейска позиция. И всички ни поздравиха. Нямаше от Емануел Макрон до Шарл Мишел, до Олаф Шолц, до Урсула фон дер Лайен. Всичките премиери ни поздравиха, че взехме една проевропейска позиция. Благодариха ни, че и те са разбрали условията, които са важни за България. И тези условия всъщност са европейски. Много е важно правата на българите да са защитени в Република Северна Македония. Мисля, това е европейско виждане и европейска нужда това да се случва не само за тях, а за всички хора, които искат да членуват в този съюз. Така че, всъщност, през цялото време ние с нашите изисквания, българските, те са реално европейски. Те го разбраха и затова имаме такава широка подкрепа. На журналистически въпрос дали френското предложение ще оцелее сега, когато топката е в Северна Македония, премиерът отговори така. Вече изцяло задачата е при тях. Това, което аз мисля, е, че европейската дипломация ще почне да работи усилено, за да може това предложение да се приеме. Аз мисля, че това предложение е всъщност много добро и за Република Северна Македония. Защото първо отваря пътя за Европейския съюз, второ и те трябва да искат правата на всички общности в Северна Македония да бъдат защитени. Това е всъщност да си европейска държава и това са ценностите, които всички ние трябва да настояваме за тях. След краят на срещата на европейските лидери стана ясно, че Хърватия официално е част от еврозоната, което е прави 20-я член на Валутния съюз.